Доброто с посетител нас в 7 сутринта. 4637 са новите случаи на коронавирус у нас. За последното денонощие по-голям брой за едно денонощие беше отчетен единствено на 17 ноември миналата година, когато заразените бяха 4828. Направени са 19497 теста. Положителни са 24% от изследваните. Това е най-високият процент от миналата година. Излекувани за последните 24 часа са 1877, а починалите са 187. Рекорден брой пациенти са в болница. 7269 души са хоспитализирани, а 577 са в интензивни отделения. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 341707, като новите за денонощие са 2828. С две дози са ваксинирани общо 59994 души. Настъплението на пандемията и натискът върху болниците наложи мерки за справяне с кризата. Болниците в столицата трябва да увеличат леглата си за COVID пациенти с още 20%, съгласно заповедта на здравната инспекция. Това означава, че 70% от всички легла в 42 столични болници трябва да бъдат подготвени за COVID пациенти. До сега 50% от капацитета им следваше да е резервиран за тази цел. Така местата за пациенти в средно тежко състояние ще достигнат над 3700, а за интензивни 344. Директорът на столичната здравна инспекция не скри, че ситуацията е напрегната. Заетостта на болничните легла в столицата ще бъде обсъдена на среща между здравния министър, директори на болници и РЗИ. Туроператорите и здравният министър се срещат днес. Едно от изискванията на бранша е да бъдат предупреждавани за предстоящите мерки поне 15 дни предварително. В петък беше въведена задължителна 10-дневна карантина за прибиращите се от Африка и правилото ще продължи за неопределено време заради опасността от пренасене на нигерийски и южноафрикански варианти на вируса. Има 6 доказани случаи на заразени с коронавирус. Сред завърналите са български туристи от Занзибар, като все още не са готови резултатите, дали става дума за новите опасни варианти. Според туроператорите не трябва целият континент да е под един знаменател заради различното разпространение на заразата. Световната здравна организация събира експертите по въпросите на вакцинацията, за да обсъдят безопасността на AstraZeneca. Вчера към държавите, които временно спират имунизацията с ваксината, се присъединиха Германия, Италия, Франция и Испания. В четвъртък Европейската агенция по лекарствата ще проведе извънредно заседание заради смъртните случаи, които се свързват с ваксината AstraZeneca. Тогава ще бъдат обявени и резултатите от проверката на агенцията. За сега нейното становище е, че ваксината носи повече ползи, отколкото вреди. Израел отваря въздушното си пространство и възобновява полетите с всички страни. Властите затвориха международното летище Бен-Гурион в Тел-Авив в края на месец януари, за да предотвратят навлизането на мутации на COVID-19 в страната. Отварянето на въздушните граници ще е контролирано, като на ден ще се допускат не повече от 3000 пристигащи. Остават в сила мерките за социална дистанция. На летището ще се правят и задължителни тестове. От Израелското министерство на здравеопазването предупредиха, че полети могат да бъдат отменени, ако има опасност за здравето на населението. Малък морж беше забелязан край Ирландския бряг. Морският бозайник е открит в немощно състояние. Природозащитници предполагат, че е тръгнал от Гренландия, вероятно е заспал на парче айсберг и така е стигнал до Ирландия. Последно, моржове са засичани в този район в края на миналия век. И отново у нас към някои ограничения по пътищата на страната. Днес от 13 до 15 часа движението по пътя Калотина-София при 9-я километър е ограничено поради изпълнение на взривни работи във връзка с модернизацията на пътя. Обходният маршрут е през Беренде-Извор. Тежкотоварните превозни средства над 3,5 тона и габарит над 6 метра изчакват на обособените и посочени от контролните органи места. Още информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.